Апела към моите пациенти да не отлагат времето за профилактичния преглед, особено ако имат оплаквания, които са свързани с неправилни кръвотечения, с промени на цикъла, с кръвотечения след който. Това са, понякога бих могли да бъдат признаци на изменения на маточната шийка или на матката, изменения, които са свързани с преканцерози, с начален рак на шийката на матката или на тялото на матката, което може да бъде открито своевременно с един профилактичен преглед и да бъдат своевременно проведени необходимите лечебни действия, за да се предотврати по някакъв начин напредването на процеса и невъзможността за ранно лечение. Този ред на мисли, един профилактичен преглед би предотвратил този риск. Още от началото на епидемията сме купили специални пречиствателите за въздуха с 5 вида HEPA филтри, с ионизиращо лечение, с UV лампи. Аз избрах, разбира се, още в началото и закупих онлайн такива, които да могат да се използват в помещенията и на кабинети, и на чакалнята по време на идването на пациентите. Тоест да не е свързано с включване частично за няколко, да речем, часа, когато няма пациенти, а да могат да работят в среда с пациентите, да пречистват непрекъснато въздух. Всичките тези предпазни средства с често проветряване, с климатизация на въздуха, с необходимите лични предпазни средства, с дезинфекция непрекъсната. Плюс това пациентите се записват поне през половин час разстояние. Чакалнята е с две помещения, има възможност да се сепарират, ако се застъпят заедно. По принцип, тези мерки до сега поне дават добри резултати. Не сме имали случаи на заболявания. При тези прегледи обикновено, когато са с дълго разстояние между часовете, записани се спазват часовете, не се засичат много пациенти в чакалнята. Така че това, което от наша гледна точка може да се направи като профилактика на възможността за разпространяване на инфекциите, ние сме го направили. Аз съм в центъра на София, на Петекишета, улица Доспат, номер 40, но не рекламирам само себе си. В крайна сметка ние говорим за профилактиката и за необходимостта от такава. Не е, повода за моето изявление не е лична, как да кажа, лична реклама в никакъв случай.